Добро утро! Днес е ден 3 от това да тренирам като най-силното същество за цяла седмица. Събудих се, виждайки прекрасната гледка на мехури. Това по-късно може и да се окаже голям проблем. Нямам идея къде отиде втората снимка, но обещавам, че оправих чаршафа на куста на руките нинджа. След което рутината беше като в другите дни. Водички с гъби. И странно защо, ама днес мускулите на краката ми не се чувстваха толкова зле. Подчертавам, мускулите. Направих едно бързо подобие на загрявка. И желанието си да не губя никакво време, веднага почнах да помпя. Първата серия бяха 15 и никак не се чувствах зле. Следващата бяха 10 и по някаква причина помислих, че общо съм направил 20. Просто забравих. Като че съм тъп, барен съм силен. Продължавам да помпя. Реално тук няма нищо чак толкова интересно. Почивките, които си взимах, бяха много кратки и имах една цел. Просто да приключа. И с коремните приключих. Обаче беше време за лицеви. Лицевите този път бяха солидни, но нямаха никакъв характер. Всички серии ми бяха по 20. Само на последната взех да се уморявам и ги разделих на 2 по 10. И преди човек да се усети, вече сме на клековете. Не знам защо всеки път очаквам да ги усетя повече. Все са лесни. Лесни, нелесни и правим ги. Лицевите, коремните и кляканията обаче комбинирани, често казвам, не ги смятам и за 10% от трудността на тренировката. Готови сме иначе. А ако смятате това за яко, лайк и сабскрайб, миналото видео бях казал, че съм измислил начин да се справя с мехурите на краката ми и да бягам. Много мазно обаче вакарах да чакате чак до днескашния епизод, за да разберете какъв е. Дами и господа, време да ви разкрия тайната. Това, приятели, е лекопласт. В моя ум просто ще я си го залепя на краката и всички проблеми щяха да изчезнат. Дали стана така обаче? Оправих на бързо раницата и потеглих към стадиона. Днес нещата отново ще са различни. Сега ще тече само 5 км и след няколко часа още 5. На стадиона беше малко пек, но аз бях решен. Да видим какво ще стане. Ударих една бърза загрявка и отбелязах началото на днешното тичане. Не мина обаче и половината обиколка и... Още от първата обиколка имаме огромен проблем. Мехура се спука. И на другия крак е спукан, ма не виждам смисъл да се събувам и другата обувка. В принцип няма значение, дали ще е спукан, дали няма да е спукан, се е там. Обаче като е спукан и тичам, усещам една постоянна бая остра болка. Ти да видиш. Ще видим колко ще успея и то. Въпреки обстоятелствата, аз бях решен да опитам да изпълня предизвикателството. И доста бързо се отказах. Ами това е. Това очевидно е края. Наистина бих продължил. Много ми се иска да го приключа това предизвикателство, но буквално не ми се струва възможно да тичам с тези крака. Пак ако взема да го направя, нараняванията сигурно ще са трайни. Сега не знам как ще се прибирам. Ама да. Провал. Извинявам се на всеки, който е очаквал някакви резултати. Един резултат, който наистина мога да дам обаче, е, че такъв тип предизвикателство е много ментално изпиващо. Тези почти 3 дни, които правих това предизвикателство, денят ми буквално се състоеше от ставане, видео на това как тренирам, обработване на това видео, лягане. За да може да ги изкарвам всеки ден. Аз буквално само това правих. Често казвам, много исках да завърша предизвикателството, но на този етап наистина няма как.